фондацията Downtown BG беше създадена като резултат от един вече започнат процес, а дейността я започнаха родители на деца с синдром на Даун от област Бургас. Нашата дейност първо е важна за обществото като цяло, защото въпреки всички усилия в посока интеграция, в посока промяна на социалната система, имаме нужда от едно общество, в което хора с интелектуални затруднения, пък и въобще хора с различни видове увреждания, да могат да живеят достойно, не чрез подаяния, а като им се даде възможност да се трудят и да живеят наравно с всички останали. Постигането на нашата цел е един дълъг процес, но за сега това, което виждам, че децата и младежите, с които работим, се чувстват добре в тази среда, чувстват се сигурни, чувстват се защитени, чувстват се достойни, чувстват се и полезни. Социалното предприемачество не може да бъде само лична кауза, не може да бъде дейност, в която се включват някакъв ограничен кръг хора, които имат самочувствието и съзнанието, че правят нещо добро. Социалното предприемачество има смисъл, когато е функция на промените въобще в обществото, когато отразява реални социални процеси, когато не е самоцел, когато е в синхрон с това, което най-общо наричаме прогрес и развитие.